почти като човек, жегна ме остра мисъл. Продължавах да седя, обърнат назад. Зад гърба се чувах конските звънчета, кашлица, нечие мърморене, скърцането на кожена амуниция. Натрапчив спомен затича по партината подир шейната. До него безшумно, без никъде да се препъва, тичаше хилядокраката гора. Човек с гуцулска шапка и с брада подтичваше. Виждаше се ясно високото чело и втренченият му почти фанатичен поглед. Въртеше се и се търкаляше през снега до него шипковия храст, съшибан сякаш от невидим къмшик, загледан същото и втренчено със стотиците си червени лъскави очи в своя преследвач. За миг се спряха храст и преследвач. Видях как човека започна да почесва замислено брадата си и да оглежда тъй храста, като че търсеше нещо скрито в него. Човекът с гуцулската шапка беше Методи Андонов. Ето вече 5 години как той не е между живите, но често ще се случи въображението ми най-живо да го изрисува тъй жив и истински, че ако извикам, сигурен съм, ще чуя неговия глас. Ни веднъж обаче не посмях да го повикам. Боязън изпитвам някаква. Боя се, че ако чуя неговия глас и видя как на подвикването тръгва срещу мене, то сърцето ми едва ли ще издържи. Когато беше жив, веднъж отидохме в планината Руи на лов за едър дивеч. Пак беше зима. Ловувахме в гора стаена и негостоприемна. Небето бе разкъсано, ту слънце заливаше гората, ту сянка пробягваше през нея. Гърмеж отекваше на някоя посия. Срамжено отговаряха долищата на гърмежа. В края на лова Методи ме повика. Съседи бяхме по посии. Видях го да се върти и да дебне около един шипков храст. Така вторачен в него, сякаш вътре имаше скрит звяр. Ела, рече той тихо. Попитах го какво има. Виж, рече ми той, като показваше храста с пръст. Лицето му сияеше цялото, стори ми се, че нещо фанатично има в погледа му. Огледах внимателно шипковия храст. Това беше храст, висок човешки ръст, разположен на широко върху снега. Утрупан целият с ярки червени плодове. Ела да видиш от другата страна, рече ми Методи Андонов, и преминахме ние двамата от другата страна. Но и от другата страна беше същото. Откъдето и да застанем, той все ни гледа. Обърна ми внимание Методи Андонов. Запалих цигари и оставих човека да обикаля и да дебне около своя шипков храст. На няколко пъти той го замери с снежни топки. Храстът трепваха стотиците му червени плодове и ако човек извика на помощ въображението си, може да сметне, че този шипков храст наистина трепва като живо същество и очите му като на разбойник заиграват на всички страни. Методи Андонов попипваше сиво-бялата си гуцулска шапка, почесваше брадата си с някаква особена нервност, почти със сладострастие. В гласа му долавях патетични нотки. Ето го театъра, викаше ми той. Чудо! Представяш ли си този храст на сцената? Ама съвсем истински. Взет направо от гората, див, измръзнал, утрупан с ярки плодове. И цялата сцена да бъде на чисто бяла, девствена като снега наоколо и да я заливаме със светлина, да пуснем сенки, да пробягат през нея, да обгърнем с бяла мъгла част от храста, после да пуснем вятър да го намете. Ама че това може да стане страшно. Той се удари по гърдите въодушевено и отново вторачи фанатичния си поглед върху спокойния, разположен спокойно посред снега, шипков храст. В този миг той приличаше на човек, който е престанал да гледа на живота и на природата край себе си като на декоративна завеса, ами се мъчеше да пробие тази завеса или перде, да ги разкъса и да надникне зад тях. Навярно Методи Андонов беше успял да надникне зад тях, макар и само през шпионката. Бе съзрял, изглежда нещо извънредно съществено и важно. Иначе как мога да си обясня, че един нормален човек може с такъв съдбовен поглед да обикаля измръзналия шипков храст?